Коста момчета, аз съм Наско и Есерчи там и... Ай, стига, човек. Играем The Forest с приятел. Тапак! Ай, не ме барай, бе! Ще се бием ли, бе? Събием ли? Ай, се бием, бе! Аре, ай се вземем камъни, да си направим тъпи огън. И да, хора, тук ще направим къщичка и това ще е зато сега ще е такъв тъп епизод на The Forest, защото сме тъпи. Значи, мога ви кажа, че... Да, сложих тук дърва за огънчето. Чай сложим една къщурка, една малка спретна. Две къщи, няма да спа на време с тебе. Това не ми излия нищо. Всеки си има отделна къща, че мириши. Не искам, че душа краката, е. О, добре. Ай, 94 дърва. Аре. Ще пада фъна. Усещам, че този епизод няма да свършим, ама нищо. Мъкни, помагам ти, Трябва да благодариш. Да почва. Добре, бе. Момчета, сега този епизод не съм сигурен дали ще свършим тази къща, защото на озор ще видим докато я направим. Да, Чупи. Вайманяка се измори и вече не удря. Както виждате, си направих мега яка... Мъкни, бе! Трябва да ми видят самоделката, човек. Какво стана, бе? Аре! Аз съм пиратки, маняк, Колко? Аз мога да вземам само по 2 дърва, гатите. Направим една количка, бе, човек. Тя взема по 6 дърва. Да, ще направя една количка. Стикхолдър. Някакви миризливици, гадни миризливици. Така, ето, ще бъде... Чай, кое беше количка? Това беше за поставяне на дърва. Да не се прохабим... Ако имаш пръчки, такова ще ни трябва. Ето го. Слай колкото имаш. Още малко. Отивай събирай малко пръчки. Ще им сера на канибалите, аре, бе. Кокът си ги чул, ще им се изсера и ще умрат. Ще запалим брадвите, ще станем войни нада и ще ги победим. Моля се. Трай си тук. И мога да ти кажа, че ако ме търсите във Facebook, аз се пиша Наско, убиеца на канибали и съм стоя на един рокерски мотор с един голям варел пълен с кръв от орки на снимката ми. Това съм аз. Завършена е количката. Туп. Аре, аз се вземам. Аз се фащам, Аз фащам количката. Гледаш се. Гледаш, аз съм Need for Speed, маняк, Need for Speed. Момчета, значи очаква се, може би скоро да свърши клипа или не съм много сигурен, защото снимам се една възможно най-тъпата програма, дето клип да правя само 10 минути, защото съм с тест период. И ако някой може да ми кракне екшъм, много ще му благодаря да ми го кракне, въпреки че му е приятел обещава ми го кракне, ма мириши и се отпочиваш в скайпа. Тихо е, човек. Аре бе. Ще се стъмни. Значи като се стъмни и свършва клипа. И ако случайно спре така клипа, без да подозираме нищо, много съжалявам. Това ще е за този епизод, ако те изпре, заради миризливата програма. Между другото, Bandicam е тъпа, ма нямам скоро друго да снимам вече. И звука го прави мега насран и просто съм отчаявам тази програма, ама нищо. Аз съм строител, майка ти е дърво.
Чик, шик, шик. Чик, шик, шик. Чик, шик, шик. Чик. Чай се сейфаме, случайно сега не убият вечерта. О, мага! Сериозно ли? Абе, сериозно ли? Натиснах със сейф. Абе, бахче живота, човек, не. Не, вярно е. Млъкни. Млъквай, не се изгубени, всичко е тука. Хубаво, момчета, даже аз спирам клипа и това ще е за сегашния клип на Дафория, за да се забавлявали. И в другия епизод вече имаме къща. И това е от мен и чао, махай се. Махай се, бе.